Да, вече сме на живо. Здравейте на всички, които ни гледат. Натали, здравей! Много се радвам, Здравей на теб! сме, че сме заедно. Аз мисля, че избрахме една много интересна тема, за която днес да говорим. Мисля, че ще бъде интересна на много хора, така че добре дошли на всички. Аз наистина много се радвам, че днес сме заедно. Темата, която сме избрали, е много важна и актуална и това е силата как да поставяме граници в токсичните отношения. Така че днес ще разгледаме тази тема от две много различни, но допълващи се гледни точки. Днес тук е Натали Попова, която ще говори от юридическа перспектива и ще обясни какви са законите, правата и възможностите в Обединеното кралство. За да знаем какви са нашите възможности, когато преминаваме през раздяла или развод, аз ще говоря от психотерапевтична гледна точка какво се случва с психиката и тялото на човек и защо понякога ни е толкова трудно да кажем не, да си тръгнем и как да намерим нашата вътрешна сила да поставим граници, за да можем да защитим себе си, децата си, защото, знаете ли, поставянето на граници, това е всъщност форма на грижа първо към себе си. Сега ще дам думата на Натали Попова, за да се представи. Заповядай. Здравейте на всички! Казвам се Натали Попова и съм правен консултант с практика в областта на семейното, търговското и корпоративното право, както и пропърти право. Отделно включвам случаи към гражданското и защитно право в Англия и Уелс. И бих казала, мили хора, и се обръщам към вас, че в работата си ежедневно се срещам с хора, които се намират в трудни, конфликтни или токсични отношения. И именно тук бих искала да се обърна към известния психотерапевт Елена Кларк. Как се разпознава, Елена, една токсична връзка? Да, благодаря ти за този въпрос. Сега, как да разпознаем, че една връзка е токсична? Първо, ще започна с това, че в повечето токсични връзки потърпевшият много често оправдава поведението на другия. И когато говорим за токсични отношения, много хора си представят скандали, крясъци, побоища, обиди, но също, знаеш ли, истината е, че токсичните отношения много рядко започват шумно, с скандали, с обиди, с лъжи, с агресия. Всъщност, токсичното отношение, това не означава просто трудна връзка. Това не е връзка, в която има постоянно скандали или конфликти. Всъщност, токсична връзка е връзка, в която човек много бавно, тихо, почти незабелязано започва да губи себе си. И това изобщо не се случва изведнъж. Не става с един голям скандал, примерно, след който човек си казва, това вече е прекалено. Става постепенно, става бавно, много бавно и в началото човек първо започва да се съобразява малко повече, да внимава какво казва, какво говори, започва да премисля думите си, започва да следи тона, как говори, после започва да следи настроението на партньора. Много често преди да каже каквото и да било, такъв човек си задава въпроса, в какво настроение е днес? Какво настроение е партньора? И тогава човек спира да действа според това, което чувства и започва да действа според това, което няма да ядоса другия. И затова много хора в кабинета, знаеш ли какво ми казват? Казват ми, Елена, имам чувството, че ходя по черупки от яйца, постоянно се съобразявам с всичко. И това изречение на мене ми казва много. Защото в токсичната връзка човек не може да се изразява свободно. Човек се изразява много предпазливо, много напрегнато, има постоянно вътрешно напрежение, има постоянен вътрешен страх, едно безпокойство. Така че в началото всичко започва добре, всичко изглежда добре, но постепенно, бавно емоциите във връзката се променят. Всички знаем, в началото всяка връзка започва с поделяне, с близост, започва с планове, започва с мечти, които правим заедно, започва с много страст, с много забавление. Но с времето бавно всичко това започва да се заменя. И тогава човек започва да усеща едно вътрешно напрежение, започва да усеща страх, вина, изпитва много често и срам.
И знаеш ли, ето тогава човек започва да си казва, абе сигурно аз съм проблема, абе сигурно нещо аз не правя както правя. Или пък, абе, аз май не съм достатъчен. И ето тук се случва нещо много важно, защото тогава динамиката между партньорите започва да се измесва. Единият започва да свиква, да се адаптира, а пък другия започва да манипулира. Какво се случва? Единият се опитва да не дразни, да не пречи, да не иска, да е тихичък, да е кротък, да угажда. А какво се случва с другия? Другия все по-често започва да определя правилата. Единият започва да се смалява, започва да потиска желанията си, нуждите си, думите си, а другия път какво прави? Заема все повече пространство. Другия започва да изисква постоянно, започва да налага, започва много често да обижда, да вика, понякога да посяга, да бута, да омаловажава. И знаеш ли, Натали, най-тъжното е, че човек, който е потърпевш, много често си мисли, че той е виновен за поведението на партньора или че го е заслужил с нещо, което е казал, нещо, което е направил, нещо, което е споделил. И ето тогава човек започва да се нагажда още повече, започва да става още по-търпелив, още по-угоден, започва да си повтаря, има и по-зле, има и по-зле от това. Еми, така е в дългосрочните връзки, трудно е, не е лесно, трябват компромиси. Любовта е трудна, връзката е трудна, трябва постоянни компромиси, но всъщност най-голямата заблуда е, че това не е любов. Това е постоянно угаждане на другия за сметка на себе си. Така че не конфликтите правят връзката токсична, а това, което прави връзката токсична е факта, че за да остане в тази връзка, човек трябва да се откаже от нуждите си, от желанията си, трябва да се откаже от усещанията си, от емоциите си. С две думи, човек трябва да се откаже от себе си. Знаеш ли, преди да ти дам думата, ще дам един пример с синдрома на сварената жаба. Не знам дали си го чувала, но това описва как опасността много често не се усеща, когато идва бавно, с много малки дозички, когато идва постепенно. Сега, ако сложим една жаба в съд с хладка вода, тогава какво се случва? Започваме много бавно да загряваме водата, да затопляме водата. Тогава жабата се адаптира към температурата, свиква към температурата на водата и не го отчита като опасност, не го отчита като проблем. Сега, когато обаче водата започне да кипи, тогава вече жабата не може да реагира, тя не скача от съда, тя остава вътре във водата, защото нейното тяло се е адаптирало към температурата на водата и жабата остава не защото не е в опасност, а защото се е приспособила към температурата на водата. Лекото покачване на температурата и жабата е свикнала с това. И сега, ако изведнъж сложим жабата в гореща вода, тя ще скочи веднага, защото нейното тяло веднага ще разпознае, че има опасност. Но когато леко увеличаваме водата и водата започне да кипи, тогава вече жабата няма сили да излезе. Когато водата много плавно, леко по-малко температурата се е покачвала, и тогава какво се случва с жабата? Жабата не умира от огъня, от горещината, жабата умира от това, че се е адаптирала към водата твърде дълго. Точно така действат и токсичните връзки. В началото всичко изглежда нормално, партньорът е мил, внимателен, понякога дори прекалено мил и внимателен, но между другото започва леки критики, малки забележки, малки обиди, уж, ама аз се шегувам, това е шега. Започва да контролира, като си казва, ама аз защото съм загрижен за тебе, за това. Много често започва да ревнува, като представа това, ама аз те ревнувам, защото те обичам. И ето тогава човек започва да усеща, нещо не е наред, но често хората си казват, ама не, той просто е такъв или тя просто е такава, защото ме обича. Той ме ревнува или тя ме ревнува, защото ме обича. Сигурно аз преувеличавам, сигурно аз нещо си въобразявам, сигурно аз си фантазирам. И всъщност ето така, много бавно човек започва да свиква, точно както жабата. Свиква да тъпи,
свиква да мълчи, свиква да се съобразява с другия, свиква да не говори за своите нужди, за своите желания и така човек започва да губи себе си. Така че точно когато жабата не усеща кога е станало опасно, кога водата е започнала да кипи, така и много хора не усещат кога са започнали да губят себе си. Така че токсичната връзка не се случва изведнъж, не наранява изведнъж, нещата се случват бавно. Токсичната връзка сварява човек много бавно. Точно. Сега искам да задам един въпрос на зрителите. В каква вода вие стоите в момента и колко още ще чакате преди да излезете или преди да се сварите? И тук вече ще се обърна към Натали. И Натали, имам към тебе въпрос. Ще ми бъде много интересно, ако разясниш кога поведението на партньора преминава от трудни отношения в тормоз по смисъла на закона. Благодаря ти за въпроса, Елена, и ще продължа твоя анализ и твоята мисъл. Често хората, които се намират в трудни, конфликтни или токсични отношения, не знаят къде е границата именно между личен проблем и правен риск. И моята роля е да показвам как законът може да бъде използван като инструмент за защита. Не само обърнете внимание, когато има физическо насилие, но и когато има контрол, заплахи, икономически натиск или психологически тормоз. Именно днес аз съм тук, за да ви дам една ясна, практична и достъпна правна перспектива по темата кога не има правна сила и какви са вашите реални права. Кога една връзка, Елена, ме питаш, може да бъде просто трудна или се превръща в тормоз по смисъла на закона? Много хора живеят с усещането, това, което преди малко ти анализира, че проблемите в една връзка са нещо нормално. Това наблюдаваме от моите клиенти. Че ревността е знак за любов, че контролът е загриженост, че натискът е просто характер. Но законът, Елена и мили хора, не гледа на това по този начин. Той гледа на тези отношения по различен начин, защото когато поведението на партньора стане системно, нежелано и започне да ви кара да се чувствате какви? Оплашени, напрегнати, потиснати или психологически изтощени, това вече не е просто конфликт, това е тормоз. Ако някой постоянно ви следи, проверява, контролира, ограничава контактите ви, не приема не за отговор и не ви държи в постоянен страх и напрежение, това вече е нарушение съгласно закона на личната ви свобода. И какъв е тук, мили хора, ключовият момент? И Елена ти преди малко анализира и двете ситуации с физическо насилие и само с психическа тревожност, дисбаланс. Законът не изисква физическо насилие, за да има тормоз. Обърнете внимание, защото по тази причина много хора не се обръщат към закона и към нас, адвокатите, защото липсва физическо насилие. Достатъчно е поведението да е повтарящо се, нежелано и да причинява психически дисбаланс, дистрес. Именно това е моментът, в който връзката преминава от личен проблем в правен проблем. И тук е моментът, в който имате пълното право да кажете не до тук. Защото тормозът почти никога, мили хора, не започва с шамар. Той започва с какво? С контрол. Това, което Елена анализира, с проверки, с натиск, с само питам, с просто се притеснявам, с защо не ми отговаряш. И постепенно това притеснение се превръща в следение, а контролът се превръща в натиск, грижата в страх. И много хора, имаме клиенти, когато дойдат и ми казват, ама той не ми бие. Други хора, ама тя просто е ревнива. Ама всички двойки се карат. Да, това е една част от мисленето на хората. Но законът гледа по друг начин. Когато едно поведение, казвам, как го третира законът е, системно, нежелано, натрапчиво и ви кара да живеете в напрежение,
това вече не е проблем във връзката. Това е тормоз. И тук идва моментът, в който много хора грешат. Опитват се да бъдат мили. Това, което Елена анализира. Да обясняват, да се оправдават, да ни наранят. А всъщност това дава сигнал, че границата е вече размита. Именно законът съществува, за да защитава хората в ситуации, в които страхът, контролът и натискът се превръщат в ежедневие. Той признава, че психическият тормоз може да бъде също толкова разрушителен, колкото и физическото насилие. И предполагам, че достатъчно хора ще има, които ще се препознаят в този анализ. Или с други думи, какво бихме казали? Когато една връзка започне да руши вътрешния ти мир, свободата ти и чувството ти за сигурност, тя вече не е личен проблем, тя е правен проблем. И тогава законът, мили хора, е на ваша страна. В правния смисъл това означава, че връзката е преминала от сферата на личните отношения, отново казвам, в сферата на правната отговорност. И именно поведението не се разглежда като емоционален проблем. И тук идва законът, който е от 1997 година, не случайно го казвам, за Англия и Уелс, който това е Protection from Harassment Act, който е фактически на български закон за тормоза. И какво представлява той, искам внимателно да ме чуете. Това е повтарящ се модел на поведение. И кой е повтарящият се модел тук на поведение? Поведение, което е нежелано, причинява тревожност, страх или емоционален дистрес, или дисбаланс, както искате, така го наречете според вас. Нарушава нормалния начин на живот на засегнатото лице, т.е. на вас. И пак казвам, законът не изисква, съгласно този закон, не изисква физическо насилие. Достатъчно е поведението да създава усещане за какво? За натиск, какво казахме? Заплахи или постоянен страх. И защо се превръща в правен проблем? Този закон първоначално е въведен с цел противодействие на проследяването. Вижте откъде е започнал законът, но обхваща значително със времето по-широк спектър от поведение, включително всяко повтарящо се нежелано поведение, това, което казах, което причинява тревожно страх или психически дистрес на жертвата. И съгласно този закон е включено нежелан контакт, разглежда натиски, заплахи, споделяне и преследване, поведение, което плаши или тормози жертвата. И законът предоставя, чуйте ме внимателно, мили хора, двойна защита – наказателна и гражданска. И сега ще ви поясня каква е разликата. Наказателната отговорност е престъпление за тормоз и включва и по-тежко престъпление при страх от насилие. Гражданската защита включва съдебните забрани и право на обезщетение за жертвата. Нарушаването, чуйте ми внимателно, на съдебната забрана, съгласно английското законодателство, представлява самостоятелно престъпление. И тук идват специалните престъпления. 2012 година законът е разширен и наново има допълнителни регулации, като за по-тежките престъпления е добавено лишаване от свобода до 10 години, забележете, а за преследване за по-малки престъпления до 6 месеца лишаване от свобода. И какво бих ви казала тук? В Англия и Уелс повтарящото се нежелано поведение представлява престъпление и едно ясно заявено не е достатъчно, за да възникне правна защита. И от този момент нататък поведението преминава от личен конфликт в правна отговорност. И ще ви дам два-три примера от моето ежедневие, това, което наблюдавам и съгласно английското законодателство, кога контролът като грижа се използва от партньора. Жена в дългогодишна връзка, и това е моя клиентка, между другото, започва да получава ежедневни съобщения от партньора си с въпроси.
къде се намира, с кого и кога ще се прибере. И за голяма част от аудиторията от вас това е съвсем нормално. Да, понякога е нормално наистина. Нормално е вашия партньор да се тревожи, да попита: ама къде си, не вдигаш телефона? Нашето ежедневие е твърде динамично и забързано, но тук не говорим за чувство, което е от загриженост един или два пъти. Това е модел на повторяемост всеки ден в ежедневието ви. И той настоява да има достъп до телефона й за нейна сигурност и забранява да поддържа контакт с определени приятели. Когато тя заявява, че това я притеснява и иска повече лично пространство, поведението на партньора не спира. Напротив, какво се случва? Става по-интензивно, по-настоятелно. Тогава в случая съдът се изказва, че поведението е системно, нежелано, причинява тревожност и страх и го квалифицира като тормоз по смисъла на закона. И втори пример ще ви дам, когато раздялата не е приета. След прекратяване на връзка, партньорът започва да изпраща по десетки съобщения на ден, да звъни непрекъснато, да чака пред дома и работното място на бившата си партньорка, а тя ясно заявява, че не желая повече контакти. Въпреки това, поведението продължава. И какво се изказва съдът? Че не е било заявено, че контактът е нежелан, че поведението, искам да обърнете внимание на този закон, е повторяемо и натрапчиво. И издава, съгласно законът от 1997 година за тормоз, заповед Non-Molestation Order се казва, или това е заповед за защита от тормоз и насилие. Затова, когато се припознавате в тези примери, а той има десетки примери, по-късно ще анализираме и по смисъла на Domestic Abuse Act, който е от 21 година, смисъла на тормоз, можете да се обърнете. Не случайно рецитирам тези закони и годините. Избрала съм този модел, за да разберете, че вие сте защитени в тази държава. Има достатъчно закони, които ще бъдат на ваша страна. И бих се обърнала към Елена, какво би добавила Елена и какво би посъветвала нашата аудитория и в допълнение, какво би казала за не? Кога, как трябва ли да казват хората не? Как трябва да се изразяват? Какво е въобще? Какъв е твой съвет към нашата аудитория? Да. Натали, на много хора им е трудно да казват не, трудно им е да поставят граници и ще обясна сега защо някои хора намират това предизвикателно да поставят граници, защо им е трудно да кажат не, така не ми харесва, така не може, не искам по този начин. Да. Така че интересно е, че някои хора си мислят, че слабите хора не могат да поставят граници или пък хора, на които им липсва смелост, не могат да поставят граници, но причината е съвсем друга. Най-често това, което спира човек да поставя граници, това е страхът, вината, срамът, надеждата, също така и много важно травматичната привързаност. Сега, страхът много често какво прави? Страхът ни парализира. И тогава човек замръзва буквално и не може да направи нищо. Ни назад, ни напред, дето се казва. И всъщност страхът е този, който кара човек да мълчи, да угажда, да потиска нуждите си, дори когато знае, че във връзката нещо не е наред. А всъщност най-голямия страх на хората, знаеш ли какъв е? Това е страхът от изоставяне и страхът от отхвърляне. И много хора дълбоко в себе си вярват, по-добре да съм в лоша връзка, отколкото да не съм във връзка. По-добре някаква връзка. И този страх много често идва от детството, не идва от настоящия момент. Това са хора, които като деца са израснали, чувствайки се самотни, много често са били оставени сами с емоцията си, с чувствата си, чувствали са се неподкрепени от родителите си, изоставени, или пък е трябвало сами да се справят с всичко. И много често тези деца поемат ролята на родител на своя родител, което е прекалено тежко за едно дете. Това е прекалено за едно дете, за една детска психика. Знаеш, аз наскоро правих едно видео, че ние българите от поколения наред сме израснали с живи родители, но емоционални сираци.
Затова гледайте го това видео, сигурна съм, че ще бъде много полезно. Не съм сигурна, но мисля, че заглавието на видеото беше тихата травма в повечето български семейства. Семейства, да. Аз даже го гледах, Елена. Ми беше много интересно. Човек има страх от изоставяне, болката във връзката изглежда непоносима. По-непоносима от самотата, от отхвърлянето. Така че в токсичните отношения има едно огромно чувство на вина, Натали. А когато човек изпитва много вина, тогава човек е много лесен за какво? За манипулация. И ще ви дам пример за класическа психологическа манипулация. Как изглежда това? Много често човекът, който манипулира, използва фрази от сорта: кой ще те търпи така, както аз ще търпя? Кой ще те иска с 2 деца? Къде си тръгнала? Да. Погледни се на какво приличаш. Виж се на каква възраст си вече, какви претенции можеш да имаш. Много често има, нали, ако не бях аз, ти без мене си нищо. Аз съм единствения или единствената, която се грижи за тебе. Това много често мъжете го използват. Ти си прекалено чувствителна. Бе. Кой ще ти издържи на този характер? Така че тези хора казват, че проблема винаги е в другия. Че проблема винаги е в тях. Така че хората тук много нападат. Виж се какъв ти е характер, с такъв характер кой ще те вземе, виж се каква си, виж се какъв си. И това не са просто обиди, това е психологическа стратегия с цел. А каква е тук целта? Да се създаде страх, да се подкопае самочувствието на човек да започне да изпитва срам, да започне да изпитва вина. И така какво се случва? Човек започва да се съмнява в себе си. Няма самочувствие, самочувствието рязко спада и много често тези хора започват да си мислят и да вярват, че нещо с тях не е наред, че те са проблема, че те не са достатъчно добри, че те не са направили. Ако станат по-търпеливи, по-спокойни, ако го обича този партньор, още повече няма да се стигне до съд, до развод, до раздяла. Точно. Обаче тези хора не могат да видят проблем в поведението на партньора, те започват да търсят проблема в себе си. В мене е проблема. А вината кара човек какво да понася и непоносимото, защото тогава човек започва да вярва, че заслужава това отношение. Сега, друго, което спира човек да постави граници, това е срама. Срамът е много тих, но е много силен и много често тогава човек започва да мисли какво ще кажат другите, какво ще кажат родителите ми, как ще изглеждам в очите на другите, как сега ще обяснявам, че съм позволила такова отношение. И тогава човек започва да се обвинява как стигнах до тук, как можах да не го видя, как се докарах до тук, а срамът какво прави? Изолира човек. Срамът започва да кара човек да се затваря, да мълчи, да не търси помощ. И колкото по-силен е срамът, толкова е по-трудно за човек да каже не, да каже стоп и да постави граница. Точно. Друга много важна причина, това е така наречената в психологията травматична привързаност. Сега ще обясна, защото това е една от най-неразбраните, но и най-силните причини. В токсичните връзки много често има редуване на болка и на близост. След конфликт идва извинение, след обида идва момент на нежност, след страх идва обещание, повече така няма да правя, ще се промена, повярвай ми. И тук си като в Луна парк, навлачена узрищите. Един ден сте добре, 2 дни сте зле, 5 дни сте добре, 10 дни сте зле. Постоянно емоциите са от едната крайност в другата крайност. От обиди и скандали се минава, ти си най-важното нещо за мен, аз не мога да живея без тебе, обичам те, обещавам, ще се променя, ще видиш, дай ми шанс. Точно. И ето тези кратки моменти на близост, моля те, ти си най-важното за мене, прегръдки, целувки, сълзи, тези моменти създават много силна зависимост. И тогава вече човек започва да живее за малките дози допамин и окситоцин и тогава човек започва да чака, започва да се надява, а в същото време отвътре страда. А когато човек е в постоянен стрес, в постоянни скандали, обиди, заплахи, преследвания, тялото започва да отделя кортизол и адреналин, а това са хормоните на страха и напрежението. Тогава нашето тяло е постоянно на щрек в режим бий се или бягай, сърцето бие бързо, пулс е ускорен, тук дишането е много плитко
И тогава изведнъж идва добрия момент, извинението, прегръдките, нежният тон, обещанията, аз ще се променя, тук идва моленето. И тогава какво се случва? Мозъка започва да отделя допамин, хормона на наградата, и мозъкът си казва: и ето, пак има любов, аз си заслужих любовта. Тогава започва да се отдели окситоцин, а това е хормона на привързаността, хормона на близостта. И този хормон създава усещане за силна свързаност, създава усещане за надежда. Сега ще дам пример. По време на кърмене се отделя окситоцин, а всички знаем колко е силна връзката между майката и между бебето, между кърмачето. Същото се случва и в токсичните отношения. Тези двама души са като залепени с лепило. Тук връзката става толкова силна и тогава човек дори не може просто да си тръгне от такава връзка, защото в този момент разумът не реагира. Тук реагира вече нервната система. А нервната система какво казва? Това е моят човек, бе. Тук има любов. Това е най-голямата любов в живота ми. А реалността показва какво? Точно обратното. И точно за това много често хората ми казват, снощи имах такава сесия, тя ми казва: Елена, знам, че не е за мене, всичко ми казва, че не е за мене, нумерология, астрология, но не мога да си тръгна, не мога да го направя. Ето това е все едно да се опитваш да откъснеш лепенка от жива рана, тогава не само, че боли, а усещането вече е, че все едно късаш част от себе си. И точно за това излизането от токсична връзка е много, много трудно. Защото тогава ти не напускаш само човека, тук вече има и хормонална зависимост. Човек трябва да се откаже от илюзията, от надеждата. И тогава вече реагира нервната система. Нервната система казва: това е любовта на живота ми. А реалността показва точно обратното. И затова много често хората ми казват в срещите: знам, че не е за мене, но разбираш ли, че не мога да се откъсна, не мога да го направя. Така че това се случва. Затова много хора не могат да поставят граници и не могат да казват не, защото много често има и тук много надежда. Хората често си казват: ма той не е лош човек или тя не е лош човек. Ма не е нужно да бъде лош човек. И много често хората започват да се надяват, че този човек ще се промени. Не, няма да се промени без професионална работа, без терапевтична работа. Не се заблуждавайте. Тук този човек трябва да положи усилия. И затова поставянето на граници не започва с думата не, а започва с въпроса: от какво се страхувам най-много. И затова задавам на всички зрители, които са в токсични отношения, в трудни отношения, задайте си въпроса: от какво ме е страх най-много. И тук отговорът ще бъде много интересен. Натали, сега имам към тебе въпрос. И ще ми бъде много интересно да ни разкажеш как се заявява лична граница по начин, който не има правна стойност. Защото това вече е много интересно. Едно е да кажеш не искам и да му повтаряш, както ти каза. Ти казваш, има отношения, обаче този човек продължава да идва у вас, продължава да идва на работата, продължава да те преследва, продължава да ти пише. Така че обясни ни как човек да каже не, обаче нето да има правна стойност. Преди да започна въпроса, Елена, ме беше много интересно твоя изказ и съвета към хората. И тук аз бих добавила: много често вие сте чували фразата: убийство от любов, престъпление от любов. Това, което Елена говори, когато прекалено много обичаш, не можеш да кажеш не. Понякога добрите хора, гледаш спокоен, много добър човек, той е извършил престъпление и всички хора са изумени как е станало. Това, което ти обяснява за хормоните, това, което когато хората не могат да кажат не, ето това е престъпление, когато хората говорят от любов. И затова хората много на време трябва да се задават въпроса: колкото и да е трудно, кога трябва да спрат и кога да кажат не, но не което да има правна стойност. Да има, т.е. юридическа форма и да може да бъде използвано от съдебните системи. Тази формулировка може да бъде използвана. И коя е формулировката? С големи букви. Да кажеш не.
може да бъде използвана като доказателство при бъдещ спор. И тук ще ви обясня какви права има човек да поиска прекратяване на контакт и как да се прилага това на практика. Какви формулировки можете да използвате като доказателство при бъдещ правен спор. Какви права имаш, когато поставяш лична граница. Защото токсичните връзки, не винаги това, което говорихме преди малко, започват с насилие. Често започват с контрол, манипулация, вина, страх и натиск. Именно там не е първата, най-важна граница. От правна гледна точка не представлява израз на воля за прекратяване, чуйте ме внимателно, на нежелано поведение. Когато е заявено ясно и недвусмислено, то създава какво? Правна граница, чието нарушаване може да бъде ангажирана отговорност по закона. Но сега вие ще ми кажете, законът не изисква сложна юридическа терминология, между другото. Вие ще ми кажете, ами какво да кажем? Достатъчно е изявлението да бъде ясно, недвусмислено, доказуемо. И какво е доказуемо? Писмено съобщение, имейл, чат. Да кажеш не се обръща към хората и към аудиторията. Не е жестоко с хора, не е егоизъм, не е граница. Това е ваше право. И пример за формулировки, които имат правна стойност. Не желая повече контакт с вас. С вас. Моля, прекратете. Този контакт е нежелан. Моля, не ме търсете повече. Всякакви бъдещи опити за контакт ще бъдат третирани като тормоз. Тези формулировки трябва да ги използвате по този начин. Вашето не трябва да е точно и ясно. След подобно изявление, всяко последващо поведение може да представлява тормоз по смисъла на закона от 1997 година. Това, което ви казах, Protection from Harassment Act. И тук се обръщам обаче с другата форма, която много хора, предполагам, от аудиторията ще се разпознаят. Какво ни трябва да казваме? Най-често използваните фрази, които аз ги чувам, когато ме потърсят клиенти, както и преди ден-два. Имах точно реалния сблъсък с тези контакти. Може би по-късно ще поговорим. Не искам да те нараня. Може би аз преувеличавам. Нека да помисля и ще ти кажа. Не съм сигурна дали е добра идея. Може би просто имаш лош ден. Не искам да правя драма. Това е много често използвано, тази фраза. Или да не се караме. Хайде да не се караме. Да. Ще видиш как ще се развият нещата. Или как ще се развият нещата помежду ни. Не съм готова да решавам сега. Може би по-късно ще се разберем. Това може би. Не искам да създавам проблеми. Сигурно не го мислиш така. Това също, Елена, е много използвано. Когато има конфликт между двамата и после отношенията така някак си се получат по-мили отношения и тези фрази не дават ясно границата къде е. А именно тези формулировки звучат учтиво, но правно са неефективни. Защото не съдържат ясно не. Оставят врата отворена за продължаващ контакт. И то е много ясно, но хората, когато ги ползваме, не се замисляме. Позволяват тълкуване и манипулация. А при токсичните връзки и тормозът, законът търси ясно, недвусмислено изявление на воля. И какво казах преди малко? Минимум 2 пътя изявлението трябва да е точно, недвусмислено изявено. Това е вашето изявление на волята. И ако то не е изявлено по правилния начин, отслабва правната ти позиция, защото ни поставят ясна граница. И какви права, бих искала да ви кажа, хора, имате, когато поставяте вашата лична граница, т.е. не с големи букви. Съгласно английското право, всеки има право на лична неприкосновеност, психологическа сигурност, свобода от натиск, страх или тормоз, защита от нежелан контакт. Поставянето на границата не е агресия. Това е упражняване на вашето законно право. И при развод как се използва не? Развод или раздяла.
при първи стъпки защита на интересите, какво може и какво не може да изисква другата страна. Когато поставите не в началото, при един развод, отношенията се анализират по-лесно и от двете страни и се постига така исканото споразумение, да го кажем, нещо, което в нашия реален свят мога да кажа, че малко е по-трудно го реализиращо се. Малко двойки се разделят по начина, по който бихме искали. Домашно насилие. Правните мерки, доказателства и защита изискват твърдо не и доказателства и по-късно ще анализирам какви. Трудови конфликти, не на последно място, не е само домашното насилие, развода и семейните двойки. Тук няма да анализирам трудовите конфликти, но там също се изисква отказ, прекратяване, тормоз и доказване на тормоза, също с ясно изразено не. Но тук нето е много сложно, защото не можеш да кажеш на вашия бос, да го кажем, не, няма да направя това. Не. Там отношенията са много специфични и няма да анализирам тези отношения в днескашната ни дискусия. Така, как да документираш правилно всяка ситуация от правна гледна точка? Документацията е ключов елемент при всяка правна защита. И, мили хора, в много случаи се обръщам към вас. Изходът от даден спор не зависи от това какво се е случило, а от това какво може да бъде доказано. Съдът не изисква приказки, съдът изисква доказателства. И в правото действа принципът. И какво казвам ние адвокатите? No evidence, no case. И на първо място съм сложила писмената комуникация. Винаги, когато е възможно, чуйте ме внимателно, комуникирай писмено. Имейл, SMS, WhatsApp, Messenger, каквото ползвате. Писма. Всичко това трябва да е точно и ясно документирано. А как да се документира? Трябва да се запази някъде ли? Ами, когато пишеш имейл, няма да го изтриваш. Аз това по-късно ще го говоря, Елена. Добре. WhatsApp, запази съобщенията. Messenger също. Писмата също. Писмената комуникация създава доказателствена следа. Избягвай, тук слагам, телефонни разговори. Защо? Без последващо потвърждение. Те са по-трудни за доказване. Ако разговорът е неизбежен, изпрати след това имейл. Както обсъдихме по телефона днес, потвърждавам, че. Ако искаш обаче по-официален или по-правен стил, във връзка с проведения днес телефонен разговор, потвърждавам следното. Това, което аз в ежедневието се го ползвам, това е по-сухо, но има достатъчно правна стойност, но и първият изказ също е, пак отново го повтарям, както обсъдихме по телефона днес, потвърждавам, че. Простичко, обикновено, но да можете да имате доказателство. И какво казвам? Във връзка с поведения днес телефонния разговор потвърждавам следното. Тук, когато напишете фразата, съответно, имате доказателство с правна стойност. И сега, какво бих ви посъветвала? Да държите хронология на събитията. И сега вие ще ми кажете много официално хронология на събитията. Добре, води си дневник на събитията по този начин. Дата, час, място, какво е казано или направено, свидетели. Те също са много важни, ако има. След малко ще ви поясня с едно изречение и за свидетелите. Това се нарича документален запис на събитията в реално време. И той има висока доказателствена стойност пред съда. Така, тук отново ще се върна към доказателствата. Тяхното съхраняване, това, което преди малко Елена ме попита. Съобщение, имейли, гласови съобщения, снимки, видеа, писма, договори. Мили хора, не изтривайте нищо от моята практика, го знам. Дори да изглежда за вас незначително. Идват наскоро мои клиент, добре, че възстановихме фактите, доказателствата, то за мен са факти, и ми казва, Натали, то това е много незначително, но това не е незначително за мен. Това е доказателство. Затова се обръщам. Много ви моля, не изтривайте нищо. Ние ще преценим, ако се обърнете към нас,
какво трябва и какво не трябва да изтриете и да ползваме. И формално заявената граница изпрати ясно, писмено изявление, това, което говорих за писмените доказателства. Не желая повече да имам какъвто и да е контакт с вас. Моля, не се свързвайте повече с мен. Ако трябва после, когато гледате този запис, запишете си някъде и ползвайте това, което аз съм ви дала като готови заучени фрази. Не правете ваши интерпретации. Това поставя ясна правна граница. Така, обръщам се към свидетелите. Ако има свидетели, това, което казах, че ще ви поясня, запишете имената им, контактите им, какво са видели или чули. Така, не на последно място, Елена като отличен психотерапевт много често говори на тези теми. Обръщайте се към нея. Медицинска и психологическа документация. Ако ситуацията влияе на здравето ви, обърнете се към GP appointment, психолог, психотерапевт. Ето е Елена. Тук е. Болнични листови. Това доказва въздействието върху вас, върху теб. И не на последно място идват полицейските и социални доклади. Когато се стигне до полицейска намеса, ако е имало такава, полицейския номер на случая, доклада, но неговия номер, референт номера на случая на инцидента, всичко това е много важно да го имате. Защо е важно, ще ви кажа. Ами защото това, което преди малко ви казах е, съдът работи с факти и доказателства, не с емоции, не с приказки. Когато дойдат хората при мен, ми разказват приказки. И аз, като адвокат, трябва да изслушам тези приказки, но много често прекъсвам хората и бих искала да чуя повече доказателства, а не тези приказки, които вие ги интерпретирате. Особено когато няма доказателства. Ама той ми каза. Ами той ти е казал. Но аз как да го докажа в съда, че той ти е казал? Затова отново се обръщам. Колкото по-рано започнеш да документираш, толкова по-силна ще бъде и вашата позиция. И какво е ключовото правило, доказаното до тук? Документирай рано, документирай системно и документирай всичко. И тук ще поясня на аудиторията. Кога се намесва полицията, кога адвокатът и кога съдът, когато е изразено, ясно не. Полицията се намесва при заплаха, насилие, тормоз или когато има непосредствен риск за вашата безопасност. Адвокатът се търси, когато трябва да защитят вашите права, да се подготвят документи или да се предприемат правни действия. Много ви моля, не си правете и не си подготвяйте сами документите. Много важно. Защото от моята практика така хубаво ги подготвяте, че когато дойдете, просто не знаем да кажем как да ги подхванем и откъде да ги започнем. Съдът се съзира, когато спорът не може да бъде решен доброволно между двете страни и е необходима официална правна защита или съдебно решение. И тук съм ви подготвила няколко примера и може да се разпознаете съответно. След раздяла мъжът продължава да звъни ежедневно, изпраща съобщение, стои пред дома на бившата си партньорка, жертвата многократно заявява, че не желае контакт. Решението на съда какво е? Той приема, че поведението представлява тормоз, съгласно законът 1997 година и ясно заявява, че не ме търси повече за всеки последващ контакт и правонарушение, но ясно изразено не е на лице и е писменно доказано от нас. Второто, нежелан контакт, но виж къде е нежелания контакт с журналисти след изрична заповед. Този пример съм го дала, за да знаете, че не е само и в двойките. Жена изрично заявява, че не желая повече контакт с медията. Въпреки това, журналисти продължават да я търсят по телефона и на адреса ѝ. Съдът приема, че продължаващия контакт след ясно изявено не желая представлява тормоз. Дори професионалният интерес не оправдава
нарушаването на личните граници. Този пример е по-различен, но аз съм ви го дала, за да имате една представа как се изразява и кога се изявява ясно изразено не и в колко много различни случаи и ситуации можете да го изразите. И след ясно не, всяко търсене е правен риск. В Англия и Уелс съдилищата приемат, че ясно изявено не създава защитна правна граница. След него всеки контакт, отново повтарям, е потенциално престъпление. Не се изисква заплаха или насилие. След него говорим. Психическият тормоз, защото вие вече сте го заявили и сте се обърнали към помощ. Било към адвокат, било полиция, било към съд. Психологическият натиск е достатъчен. След не контактът вече не е комуникация. Защо не е? Защото този контакт е нарушение. И Елена, бих се обърнала към теб. Какво би добавила към аудиторията за не и какво би посъветвала хората в тези случаи? Сега, за жалост, някой път раздялата се превръща в война и ти го знаеш. Жалко, наистина. Но искам да кажа нещо много, много важно. И това искам хората да го чуят много добре. Не намесвайте децата във вашата война. Не намесвайте децата в конфликтите си с партньора. Не ги вличайте в вашите отношения. Това са отношения между вас двамата. Това са отношения между възрастните. Не намесвайте децата, защото за детската психика това е изключително тежко и много разрушително. Едно дете обича и двамата си родители и ги обича без условия. Затова, когато поставите детето по средата, тогава детето не печели нищо, напротив, детето започва да губи усещането за сигурност, усещането за любов, детето губи своето спокойствие и не знае кой да избере. Аз не съм в безопасност. Ако избера единия, другия ще се разсърди. Ако разбера този, какво се случва? Развод е болезнен за всички. И за родителите, и за децата. Един развод, една раздяла е трудно, когато има деца. Но не използвайте децата като оръжие, за да накажете партньора. Не е честно. Когато използвате децата си да настроите детето срещу другия, не е честно. Не ги разпитвайте децата, какво каза баща ти, какво каза майка ти, тая е такава, той е такъв. Не ги карайте децата да избират страна и да застават на страната на някой, защото така си поставяте децата в една много трудна вътрешна битка и тогава децата започват да се чувстват объркани, много виновни и се разкъсват отвътре. Детето обича и двамата си родители. И след това на по-късен етап това оставя много дълбоки следи в детето, затова не наказвайте партньора си чрез детето и не търсете справедливост за вашите отношения през детската душа. Това не е честно нито към детето, нито към бъдещият възрастен, което това дете ще стане един ден. Така че проблемите между възрастните са си за възрастните. Децата имат право на сигурност, на спокойствие и от двамата си родители. Децата обичат и двамата си родители. И аз затова ви моля да си решавате конфликтите като възрастни, потърсете помощ, пазете децата си, защото раните, които се нанасят в детството, след това се носят цял живот и е много трудно и е много, много тежко. И знаеш ли какво друго искам да кажа на зрителите? Искам да направя едно много важно уточнение. В Англия домашното насилие не се разбира, както ти каза, само като физическо насилие. Има емоционално, психическо, ментално насилие. И тук те се разглеждат с много голяма сериозност. Контрола, заплахите, унижението, манипулацията, всичко това тук се разпознава като форма на насилие и се взема под внимание от нужните институции. Аз знам, че много хора правят сравнение с България, Натали. В България все още има дълъг път за изминаване. Там има какво още много да се развива в тази посока, но тук в Обединеното кралство правата на хората са много ясно регламентирани, много ясно защитени. Както ти каза, има закони, има механизми, има институции, които признават тези форми на насилие и реагират, и то реагират много адекватно. И за това искам да знаете това, защото много хора остават в токсични
в отношения с насилие, само защото вярва, че няма кой да им помогне, няма кой да ги чуе, няма кой да ги защити. Не е така. Има кой да ви чуе, има кой да ви защити. Тук вашият живот наистина има значение. Тук вашата реалност, вашата безопасност се вземат много на сериозно. И финансовия тормоз. Елена, извинявам се, че те прекъсвам. И финансовия тормоз. Точно, и затова го правиме това нещо, за да знаят хората, че имат права, че имат защита и че имат избор, че не са безпомощни. Тук има кой да ви помогне. Наистина, хора. Има много организации, към които можете да се обърнете. Затова задавайте вашите въпроси. Ще бъде интересно да продължиме този разговор, защото виждам, че времето ни напрегна. Толкова е приятно, почти мина 1 час, аз не го усетих кога мина този 1 час. Затова, ако имате въпроси, задавайте ги. Може да се свържете с Натали Попова, ще оставя под видеото нейните координати. Тя е един не само прекрасен адвокат, е един много прекрасен човек с една много чиста душа и наистина ще направи всичко възможно, за да ви помогне по най-добрият начин. Затова наистина тук има кой да ви помогне и аз много се радвам, Натали, благодаря ти, че го направихме това видео, този разговор. Сигурна съм, че ще бъде много ценно за хората, които не знаят своите права. И преди да приключим, искаш ли нещо да добавиш, нещо да кажеш за финал? Бих искала да кажа хората да не се поколебаят, да се свързват с мен, с теб, да се обръщат към специалисти, защото когато се обърнат на време към специалистите, се предотвратяват много рискове. В моята практика случаите говорят и сочат, че ако не се обърнеш, когато не е потърсена помощ, в последствие има намеса на полиция, на адвокати, на системата, на съдебната система и тогава нещата стават твърде сложни и болезнени. И аз бих искала, ако проявите интерес, пишете ни. С Елена имаме достатъчно още много какво да ви говорим, да ви посъветваме за финансовия тормоз, която е много наболяла тема. Това, което Елена говори, за да се използват децата. Защото в моята ежедневна практика, именно практиката ми сочи, че децата са много мощно оръжие за борба между двойките. Независимо с брак или без брак. Това е абсолютно без значение. Но не на последно място и финансовия тормоз. Затова дайте вашата обратна връзка. Пишете, направете вашите запитвания, ние ще отговаряме и ако имате интерес, ще направим, може Елена, и на живо предаване, за да може, на живо дискусия би го казала, за да могат хората да се свържат с нас и да отговаряме. Разбира се, да, за мен ще бъде удоволствие да го направя. Да. Защото бих благодаря на Елена, защото Елена е невероятен специалист и психотерапевт. Това е един специалист, който е с изумително много практика и опит. Не подценявайте психотерапевта. Аз работя също с документи от психотерапевт. Това е много важно, когато отидем и потърсим, ползваме съдебната система. Дори и преди да отидем, дори да не ползваме съдебната система, дори и при договарянето, всеки един документ е важен за нас, но не като документ, а действително, че имате нужда, за да вземете вашето правилно решение и правилния път. Това е моето обращение към вас и се радвам, че сте част от нас днес. Благодаря ти, Елена, за поканата. Да, аз също ти благодаря. Скъпи приятели, аз наистина се надявам, че днешният разговор ви е дал повече яснота, може би увереност, спокойствие, както от юридическа, така и от психологическа гледна точка. Помнете, както Натали каза, границите не разрушават отношенията. Отношенията се разрушават тогава, когато не са здрави, когато са нестабилни. Всеки има право на уважение, на безопасност и на вътрешен мир. Натали, благодаря ти за ценната информация, за професионалната перспектива. Беше много полезно, много силно.
Благодаря Така че, много. скъпи приятели, ако този разговор ви беше полезен, споделете го с човек, който смятате, че може би има нужда от него. И наистина, както Натали каза, оставете коментари, въпроси. Ще се радваме да отговорим или да продължим дискусията. Така че до следващия път грижете се за себе си и не се страхувайте да поставяте граници. До скоро! Благодарим.